Уважаема госпожо Председател, нашата група подкрепи предложението Ви да удължим дебата, защото считаме, че той е важен. Процедурата ми по начина на водене е да приканим министъра на здравеопазването, който по правилник има право да вземе думата всеки един момент, да вземе участие в дебата сега, за да може и групите, които са в парламента, в рамките на оставащото им време, да вземат отношение и към това, което той казва. Това, предполагам, съм сигурен, ще отговаря много повече на демократичната процедура, която е дебат в едно народно събрание, вместо да си изхарчим ние времето и той след това да говори, без да имаме възможност да вземем отношение. Един такъв подход ще покаже, че всички тук се отнасяме сериозно към различните мнения и концепции в здравеопазването.